Чувам ли се добре всъщност? Да. Някакви много сериозни случаи, доколкото знам, с вируса. Кофтито е, че доста от хората изобщо не спазват препоръките. Други ги спазваме, каквото дойде. Да. Доколкото знам, при вас ситуацията е доста по-сериозна. Ами да, в Мадрид от миналата седмица, така от петък е обявено бедствено положение. И от неделя сме под карантина. Така че всеки се е вкъщи и само се пуска навънка по работа и до магазина. Тук уж трябва да има карантина и да не работят, ама доста хора работят. Ами, то предполагам това после остава като стори и хората могат да го гледат цялото, нали така? Да. Еми, ако искаш да кажем сега кой си ти, кой съм аз. Добре. И така, аз съм по принцип човека зад Инстаграма на ток администратора и отговарям само единствено за моето си мнение, защото колегите там от Фейсбук, от сайта, за тях се отговарят, така че общо взето нито е нещо свързано с смисъл, нито Инстаграма на топка изказва мнението на всички и така нататък. Само аз съм. Така че ако псуват хората мен да псуват. Дисклеймър. Един дисклеймър, преди да почнем. Да, ако искаш, кажи сега ти. Еми, добре, аз съм Станимир Камалев, живея в Мадрид, в Испания, журналист на свободна практика, занимавам се с футбол предимно. Преди така бедствените положения опитвах да ходя на поне два мача на уикенд, предимно на местните отбори, разбира се, Реал Мадрид, Атлетико, Леганес и Хетафе. Да. Но поради причини известни на всички, футбол е малко под карантина. Не знам, първо може би да кажем за най-важните неща, които са решенията на УЕФА тази седмица във вторник. Първо да кажа, защото ти явно прояви скромност. Ти си там, си журналист, ходиш си по пресконференции с Зинедин Зидан и така нататък, така че хората има какво интересно да чуят. Ами да. Имам си YouTube сайт и уебсайт. Аз толкова близо. Да. Да. Имам така YouTube сайт, в който така имам някакъв вид контент, може би е повече на английски в момента, но ако има пък интерес, нямам проблеми да правя повече неща на български в едно близко бъдеще. Еми да кажем, във вторник беше срещата на УЕФА. Ами да, общо взето обезмислиха нашето лято. Да. Няма да има европейско. Дано да е за добро всичко това и дано тия мерки да свършат някаква работа, да си почнат първенствата, било то и без публика и наистина юни месец, вместо да сме под карантина, да завършат първенствата, да видим най-накрая Ливърпул шампион. Ами да, това е на феномен на Ливърпул най-голямата болка. Да, аз като цяло, нали, хората не знаят, може би аз съм от другите, освен от тези. Ага. Манчестър Юнайтед, но в крайна сметка хората си заслужили и да. Нека да бъдат отбора шампион, няма никакъв проблем. Въпросът е всичко да е наред и да няма... Че там Нострова май са малко по-либерални с... Да, ми виж, според мен от УЕФА взеха така доста бързи мерки, нали, с това отлагане на европейското и така пък дадаха, както ти казваш, дадаха възможност на първенствата да могат да се завършат, нали, лятото и... Нали, това, което знаем за сега за сигурност е, че финал на Шампионската лига минава на 27 юни. Пак ще е в Истанбул, разбира се. И финала на Лига Европа ще е на 24 юни, което е 3 дена преди Шампионската. Като се говорят няколко варианта за това, което остава Шампионска лига. Някои чуват се за някаква финална четворка, която може да се изиграе в Истанбул. Четвърт финали на един матч, вместо на два, вместо на разминено гостуване. Какво става че... с тия двата висящи дена, които останаха Байер Мюнхен, Челси, Барселона, Лион, Реал Мадрид, Ман Сити и той с реваншите? Знае ли се какво става? Ами не, да, това е голямата въпросителна. Според мен това е нещата, това е което спира този вариант с финална четворка. Да. Но това пък може да е интересен модел, нали? Да се види така в някаква кризисна година. Да идем такъв турнир. Мисля, ще това
да минат реваншите, защото си мисля, че ако мачовете са на финален принцип, има един отбор, който никога не губи финали. И затова ми беше... Така, така. Беше ми интересно да видим, но ще видим. Това е бялка хърся, дето се вика. Европейско да. Няма да има. Дано тия мачове, за които говорим, се играят. Да, да поздравим малко хората из чата, дето са включили. Ами... И така. Другото нещо... Еми да, от, може би от... да кажем за испанско първенство. Чай, че аз ма нещо... Нещо направи на картината. Тук, да. Ако има някакви въпроси, може да ме пита долу в коментари. Като цяло няма много гледане в момента, ама след тая то ще се гледа цял ден. А, така. Да минем на Лига, нали? На моята, на моята експертиза тук. Значи... Я разкажи за това за FIFA, защото предполагам на по-малките, пък и не само на малките, то и аз играя в FIFA. Ще им е интересно за тази инициатива. Ами да, значи така един много известен ютубър и коментатор по e-sports, който е Ibai Llanos, така испански. Той така малко миналия уикенд така по програмата на Лига трябваше да се играе севилското дерби между Бетис и Севиля. И той като на шега така в социалните мрежи, нали, искате ли да направим един матч между играч на Бетис и на Севиля, дали това ще има интерес. И наистина стана доста, доста голям интерес тук в Испания. Включиха се Борха Иглесиас от Бетис срещу Рехулион. Твой човек под найем играе в Севиля. Да, но да още. Да, и в страница на Twitch, на eBay, се игра матча. Доста голям интерес. 62 000 гледания. Борха Иглесиас победи. 2-1 с... Да обобщим, значи той ютубър трябва да е доста сериозно, брато. Абсолютно, да. Да кара футболисти да играят FIFA през неговия такова. Ево, ами да, те се познават и имат си някаква кореспонденция постоянно по социалните медии. И други мачове. Ами да, оттам почна и видя се интереса и той след това твитна, нали, а искате ли да направим един турнир следващия уикенд с така всички отбори? И дори той се изненада, каза, че за един час е имало половината отбор вече са записали. И за по-малко от 24 часа вече всичко е оговорено. Днеска ще тегли жребия и петък, събота, неделя ще се играе турнир La Liga онлайн на FIFA 20 с отбор от играч от всеки отбор в La Liga. А знае ли са, имаш ли идея, кои са там на звездните отбори, Атлетико, Реал и Барса, кой ще ги... Да, имам, не знае, мислех да го направя, може би, като играе нещо, да познават, но няма много хора. Ще казваме. Да, ще кажем. Значи за Реал Мадрид един футболист, който беше така дълго контузен и не е играл този сезон. Той ще е целен на FIFA, сигурно. Ами да, сещаш се за кой си говорим? Предполагам Асенсио. А, така. Асенсио, героя от Анфилд, Маркос Юренте ще играе за Атлетико. От Барса е Серджи Роберто. Да, по-младите момчета, логично. А, така. Ерхулион пак се е от Севиля, Борха Иглесиас от Бетис. Това са така по-известните. Също от Лукас Перес за Лавес. Да, как е сега? И Янозай също за Реал Соседад. Това е интересно. Като минахме на тия по-малките отбори, я разкажи за отбора на феномена Роналдо Валидолид, които май са отказали тестове за короната, нали? Нещо такова четах днес. Да. Не само Валидолид, Осасуна и Ейбар също. Три отбора. Като цяло La Liga изпрати тестове на всички отбори, мисля, че в началото на тази седмица. И така стана. Тук в Испания има голямо разделение, има голям конфликт между La Liga и асоциацията по футбол, както нашето БФС. Обаче те водят различни първенства. La Liga се организира лигата, докато тяхната федерация организира купата и националния отбор. Като Англия. FA Cup и Премьер Лиг. Точно така. И двамата президенти, които е на Тебас, на La Liga и на федерацията, имат конфликт и използват абсолютно всяка възможност да влязат в конфликт. И както коронавируса не остана по-назад, веднага федерацията опрекна La Liga, как може да изпращат тестове на всички отбори. Това трябва да първо да се отиде при те, които имат нужда от тях. И да, и така, и много отбори така, решиха да не използват тези тестове. Да. Да.
Да, не става само в България тези работи, да знаете. Естествено. И тук си ги имате игри политически. Такива топли народи като испанците. Ами да кажем нещо, ако искаш и за Англия. Ами там... преди това ще да кажа, че Реал Мадрид бяха първия случай, нали, където така имаше и коронавирус. Да, Трей Топкинс, американеца. И оттам целият отбор е в карантина вече една седмица. Още една седмица им остава, нали, официалната карантина. И като цяло трябваше да се поднови първенството на 5 април. След 28 и 29 кръг не се играят. И след това трябваше да се стартира отново. Обаче, както вървят нещата, ще продължи това нещо. И според мен ще е до началото на май. Нали? Ами да, аз вчера като четах кога трябва да подновяват уши и Ла Лига, и Премьер Лиг, и всичките първенства, малко ми се стори странно, защото то реално погледнато е след 10 дена. Да. По календар. И най-вероятно няма да стане. Ама пото стане сега. Те реално погледнато, ако са здрави самите футболисти, могат да играят и при закрити врати. Защото поне доколкото четах за Англия специално, защото там, нали, е по-комерциално, повече хора, по-лесно стига информацията. Нещо, което мен изключително мъдразни, защото съм фен като цяло на испанския футбол, но това няма никакво значение. Имаме много, много проблеми в... Не проблеми, такива приятелски спорове с другите момчета от топката. Там има няколко човека, които си така върли английски за палянковци и предпочитат да гледат матч между Родж Дев и Колчестър Юнайтед, отколкото... Ами, виж са, аз мисля, че участие това се дължи на медийното излъчване в България. Има едно излъчване, което е платено. Доста хора, може би, не могат да се го позволят. И оттам нататък няма никаква пропаганда така за испанския футбол. Ами да, като цяло пропагандата е много сериозна, английските отбори като цяло, може би всичко почва още от там преди 89-та, трудно по радио BBC са слушали, Боби Борисов е разказвал как са криели да слушат футбол и си има някакъв романтизъм в английското първенство, не го отричам, но в испанското също си има, както и да е, това е друга тема, може да направим някакъв готин, как се казва, топ каст, му викаме ние в топка е. Да. От подкаст, нали? Спор между първенствата. Кое е най-добро? Идеята ми беше, нали, за Англия, че аз, доколкото разбрах там, въпреки че в Англия няма крайни мерки, самата федерация решила да... Самите организатори на първенството всъщност са решили да затворят стадионите, защото малко беше нелепо на четвъртък вечерта, Анфилд, не сряда вечерта, извинявам се, Анфилд беше пълен. Да. Имаше и фанци, имаше англичани, пръскащите по шеловите, знаем за какъв мач става въпрос. Да, аз този мач го гледах с една така представа, че това ще е последния мач, който ще видим така, с пълни трибуни. И между другото, наистина, след това мач имало е доста случаи на коронавирус. Така че още изцяло, може би този мач не трябваше да се играе като цяло. Може би да, но наистина, повечето хора го обсъждахме, че може би е последния матч за няколко месеца напред. Да. С телефони и с такова поне направиха матч като за последно. Наистина стана здрав масак между два коренно различни отбора. А между другото, другия матч пък Валенсия. Те са много афектирани от този вирус, точно заради техните матчи в Шампионска лига. Пътуването в Милано тогава, ако се спомняш, 2-3 седмици, още като нямаше такива тежки мерки. Да, като играха в Шампионата, да. В момента имат 5 човека имат заразени там. Единия Гарай, футболиста, защитника. И доста е лошо положението като цяло. Да, че и в Сосиедад мисля, че бяха много хора. 5-6 човека, нали? Така? Да, в Алавес 15 души, в Валенсия, в Испаньол също. Много. Като цяло, да, като всички сфери на живота и футбола ни остава незасегнат. Да. Но да, за Премьер Лиг, както казваш, там, доколкото знам, да, Премьер Лигата се взе решение, нали, независимо от правителството. И да, в началото на май би трябвало да се забранят стадионите, но да. Ами, ще видим. Да сме живи и здрави, да видим. В Англия, общо взето, там работата е кой ще вземе четвъртото място, дали всички играе в Европа. И ясно е, всички знаят какви са там дилемите, кой ще изпадне. Да, всъщност, знаеш кое? Да? Да, кажи.
Да се призная, аз съм фен на Арсенал, по принцип. Въпреки, че съм така следя испанското първенство, следя си и английското и като цяло съм от тези хора, които не им пука много какво ще стане, защото Арсенал са малко батака в момента, така че... Абсолютно, да. Като цяло, да. Нормално, да. Арсенал с връзката Артета и така нататък през Пеп Гвардиола, мисля, че в Арсенал ти първа предстоят по-добри времена, което не е много трудно. Те в момента са доста зле. И като цяло. Не, но вижда се, ето виж в Юнайтед. Много хора бяха против Оле Гунър Солскияр. Много хора казваха, че за нищо не става. Видя се, че с 2-3 точни трансфера отбора почва да работи. И от тук искам да се прехвърлям на една много интересна тема. Според тебе, кои отбори ще са, как да го кажем, се възползват благоприятно от тази пауза. Или иначе казано, да. Както на Реал Мадрид, с контузени Асенсио и Азар, които щяха да пропуснат почти целия сезон, сега може да се окаже, че за най-решителните мачове всъщност са здрави. И да не забравяме Хазард. Да, Асенсио и Азар, да. Да. И това важи и за други отбори, на някой може да им попречи. В Англия, например, ви се сещам за Тотнам, които общо взето са обезобразени в момента. Да. По другите отбори не знам каква е хавата, но Тотна ми направи впечатление последно, че са наистина много-много зле от към състав. Така че за такива отбори може и да се окаже положителна цялата тази работа. Ами да, вижте, примерно, както каза за Манчестър Юнайтед, за мен са един от отборите, в които в много лош момент, нали, тая криза, защото... Да, примерно за много лош момента, да, точно. Да, те така бяха в серия, доста стабилно изглеждаха и бяха така, за мен бяха фаворит за топ 4, нали, в моментната форма, пък и с това наказание на Манчестър Сити не се знае дали евентуалното пето място няма да даде право на Шампионска лига. Така че са доста неясни нещата, но наистина е жалко за Ливърпул. Сега няма какво си говорим дали сме фенове или не на Ливърпул. Отбора се показва уникален футбол вече 2 сезона и напълно заслужава да се спечели титлата. Наистина ще е много жалко, ако трябва да дигна титлата в празен Анфилд. Жалко ще. Но има, примерно в Ла Лига, знам, че примерно има вече 4 варианта се обсъждат как да се доиграе първенството. Един е, разбира се, за един нулева година и така общо взето все едно не се състояло тая година. Другия е да се завърши първенството, което съм сигурен, че на теб няма ти хареса и да се даде титлата на Барса. Първия. Особено да. След което Класико беше спечелено от Реал Мадрид, а пък само следница по-късно нещата се върнаха в... Да. Също доста очаквано, след като биеш Атлетико Мадрид и след като биеш Барселона, е да паднеш от Леванте, примерно. Да. Това се абсолютно в кръга на нормалното. Аз си мисля, че това няма да е справедливо не само за Испания, това няма да е справедливо и за Италия, защото Ювентус поведаха чак сега. Лацио бяха, мисля, че миналия кръг, Лацио бяха първи, ще те изложа, не съм много спец там. Да. Гонат са три отбора, нали? И няма да е честно за Конте, който свърши страхотна работа в Интер, за Лацио, които са тотален хит този сезон, наистина тотален хит, титлата да иди в Ювентус. Както няма да е честно, титлата да иди в Реал или в Барса, без значение кой е. Тъй, че е хубаво да измислят или да ги нулират тия сезони, или да измислят да ги доиграват, защото давания на титли, това цял живот си остава белег, после се почват едни базици, тя ви е дадена, ама тя е наша, да. Знаем как е. Единственият отбор, който може да му се даде е Ливърпул, защото са на 100 000 точки пред втория, който даже няма никакви амбиции да ги гони. Така че, не мисля, че... Да, брадясал съм, нормално е да съм брадясал, като работа в фризьорските салони, госпожице, там, която пише. Да. Ами, не, аз съм съгласен с теб и според мен те мерки, които УЕФА взе да отложи първенството, да отложи европейското, според мен показва, че така им дава, нали, шанс на първенствата да се завършат. Дали ще, нали, в пека в юли месец или август месец, няма значение, или юни, когато доживеем, но дали ще е на затворени врати, ако трябва да направя някаква прогноза, за мен първенствата ще се завършат. Може би ще има някакъв по-лекотен вариант, може би ще, да знам, по някакъв начин ще се редуцират мачовете, но като цяло всички имат интерес те мачове да се изиграят, защото знаем, има много пари в инвестиране в това нещо, телевизионни права, спонсори и те
ще съм много несъгласен, за да не се изиграят мачове, дори да е пред закрити врати. Абсолютно да, защото в крайна сметка чета глупости отдолу. Да, не знам, може за мен да, за мен да каза. Аз опитвам нещо да такава. Е, в случая са, познати достата вода като цяло. На мен ми трябва да още две седмици карантината на сина. Еми, каквото е, ще вадим бръсначите по старите методи. По принцип, най-вероятно имате право да ги съдат тия, които са дали пари за телевизионни права и така нататък, като нищо могат да решат да съдат първенството въпреки карантината. Ще доиграе най-вероятно, може би лятото няма да не е толкова безмислено. Да. Малко на жегички беше и с прекъсвания за, за вода, обаче няма как. Иначе в България... В крайна сметка в България така играем. Макар, че нашия футбол е на светлини години. А нещо само друго исках да кажа по темата. Това ще отрази много интересен начин на старта на следващия сезон, който забележи следващия сезон. Той ще бъде най-вероятно леко изтеглен. Обаче същевременно ще трябва да свърши по-рано, защото ще има Европейско и Копа Америка. Да. Абсолютно, да. Това ще е много интересно. Другото интересно е, не знам, FIFA имаше нова идея, другото лято да проведе нов тип турнир, който беше световно клубно първенство с повече отбори. Значи трябваше да се 8 отбора от Европа и 10 от Южна Америка. И това нещо трябваше да се играе някъде да е другия в Китай. Разбира се. И с това, това европейско, което са, нали, другата година ще се играе, този турнир няма може да се състои. Ами, може би е за добре пък да ти кажа, защото такива комерциални турнири сега ще ходят да похабяват футболистите. Аз съм като цяло малко против, въпреки че в момента съм с тениска на Реал Мадрид, съм малко против крайния комерциализъм в футбола. Да. В петка тия играчи играят достатъчно често, гледаме ги достатъчно често, че да трябва да играят и на световно клубно в Китай, на което ще идат, нали, най-силните отбори, плюс най-богатите. Нали, пращат ги там Барселона, Ливърпул, Манчестър Юнайтед, Реал Мадрид и ПСЖ. Защото те са един европейски грант, който има 4 кеша. Примерно. Другото, което е много интересно също и малко извън футбола, е с какво ще стане с олимпийските игри. Аз, според мен, така не виждам това нещо да се случи, макар че, нали, Япония гарантира, че нещата ще се случат, че всичко е под контрол. Просто аз не виждам как атлетите ще държат форма. Има и разни квалификации преди самите олимпийски игри, нали? Не знам, не знам. Ами те могат да гарантират, ама те да се проведат. Ти би ли отишъл да гледаш олимпийски игри? Да, абсолютно, да, това е. И особено пък, нали, в Азия, все пак. Да, да. Не знам. Но, там... Кажи, искам да питам в България как са нещата с българското първенство. Знам, че си фен на български отбор, може да ни казваме да... Не го казвай сега, че тук нещата малко, малко по-трудно се приемат нещата. Като цяло българското първенство е много слабо. Това няма какво да се лъжим. Да. Отбора, от който съм, също е доста слаб. И съм от него, само защото така е. Просто не мога да не съм. Но той е слаб, колкото си слаби и другите. И четирите отбора, които са в момента на полуфиналите за, за купата, нали, четирите, как ви кажем, не грандъм, и четирите отбора с най-много публика, Левските, ЦСКА, Ботев и Локото, са на полуфиналите за купата, и това ще е интересно да се гледа, дано може на глупости. Дано може да са такова, дано може. Дано може, ама няма да може, най-вероятно да се с публика. Така че горе-долу се обезмисля този турнир, защото в крайна сметка тия мачове са интересни, само от гледна точка на това, че Ботев ЦСКА и Локото с Левски, и после на финала два отбора, пълен стадион, така-така, глупости. Отгоре, че е шампион, това няма никакво такова, те са си заслужили. Те са си много-много-много по-силни от останалите отбори. Така че България е ясна, отгоре, че е шампион още дълги години, освен ако няма нещо отгоре. Нали, защото то в българския футбол винаги може да има. В Пловдив се надявам да почнат да строят стадиони, макар че в момента това няма никакво значение, защото има по-важни неща в момента, но като цяло надявам се държавата да не е опряла до тия пари толкова, дето ги пусна. Друг е въпросът, нали, че трябва държавата да пуска пари за стадиони, при положение, че клубовите си имат собственици, но в нашата държава е така, за съжаление. Това е много дълга тема. Тръгнем ли по нея?
може и да набаннат. Даже ами аз съм, въпреки че съм в Мадрид, следя доста отблизо нещата, особено в така, как е, сега се казва, втора лига, втора българска лига, където моя роден Нефтохимик в момента е в средата на таблицата и така като цяло, като каза стадиони, тая година едната от добрите новини е, че благодарение на FBET успяхме да се завърнем така на нашия роден стадион, на Лазур. И това е една от хубавите новини, но да, както в насякъде в България, няма финанси, като цяло няма амбиции още за първа лига и като познавам как са нещата и феновете в България, не знам дали още не трябва да влеем в първа лига, май там на село ще е по-добре. Общо взето е след тая, жалко, че и стадиона, за който говориш, между другото на него съм имал страхотни спомени, европейски нощи в Бургас, като цяло ми е едно страхотно място, беше, последно като ходих през 2017-та, мисля, че беше много-много далече от това, което всъщност беше, когато отидах за първи път. За първи път отидах на Лазур на един матч между България и Уелс, играех контракт там и ми направих впечатление, че стадиона беше на някакво много, това е било 2006-2007 година, на някакво много яко ниво и последно като бях, ми стана много тъжно, защото е един от много-много малкото стадиони в България, които стават за нещо, а вече и той няма да става за нищо. Абсолютно. Хубаво, че... Смея да твърдя, че за мен е най-добрият стадион за футбол. Нали, мога да говорим, може би след промените в Разград, може би стадиона наистина е добил някакъв вид. Знам, че в Ловеч също, нали, тъй се едно време така беше доста стабилен. Не, в Ловеч е, той е като клетка, човек. Той беше всичко метал. Не, Ловеч не. Да. Но това е жалкото като бургазлия, че така, може би нашите следите моменти на този стадион последните 15 години са на фенове на други отбори, които са така имали щастието да играят там, докато в Бургас нещата са на много, много ниско ниво и като цяло е жалко, да. Жалко, че не се използва, защото е, може би да, най-добрият стадион, защото аз не смятам, националният стадион си е национален стадион, но той си е малко друг тип стадион. Морално е националният стадион. Да. А трябва да сме честни, с огромни писто, общо взето кофти за гледане, кофти за сидени, националният стадион и той има нужда от разни реконструкции, но да, Лазур е къде е по-добър и акустичен и приятен. Другото, което забравихме да кажем, че така, с това забавяне на календара също и така и надеждите на България за класиране на европейско се забавят. Те пълни надежди. Ами да, така последен шанс. Тези плейофи, които трябваше да се играят в края на месец март с Унгария и с така, Исландия или Румъния. Значи тези матчове, доколкото знам, отиват началото на юни. Ако, нали, нещата тръгнат по стария си път, тогава е следващия период за игране на международни срещи в Европа. Да. Така че, да видим. Имаме някакъв шанс. Дано върнат парите на хората, защото лично познавам хора, които си купили билети за тия матчове. Да. А пък шансът ни е, човек, за мен е чист късмет, защото ние сме доста слабички, да му прощават. Даже някои от футболисти в група ни следят. Сторитата и като цяло какво се случва в Инстаграма на Топка. Има някои момчета, дето са талантливи, по-млади, готини, добри футболисти, но просто имаме футболисти, които играят в България само, което малко или много е показателно. Нали? Ами да, аз съм съгласен, обаче според мен няма да имаме по-добър шанс да се класираме на голямо първенство. Просто да. Не знам как стана тая въртележка, каква схема стана, обаче с тия два мача на Васил Левски да има шанс да се класираш. Е, не знам дали да е, както ти казваш, дали още не е по-добре да стоим вкъщи, защото там пък излагацията ще е пълна. То между другото там се очертава и да сме в доста интересна група. Ако да, доста. Доста интересна. Но само по себе си мисля, че би било полезно да се иди най-малкото тилно. Така че ще видим да се стигне до там. Естествено, че се надявам да се класирам и даже може би, ако може да се присъства, ще присъствам на стадиона. И ще се забавлявам, ако бием и ще се радвам. Просто
Да. Чисто лично погледнато. Ами тук в Испания за сега няма българи, но в Португалия играе Краев. Аз го следя изкъсно, така даже съм се опитвал да вляза в кореспонденция с клубом в Жил Висенте играе. Те са отбора да, в средата на класирането и като цяло е титуляр, играе халф, играе плеймейкър. До сега нямам успешен опит да свържа с тях и около тези кризи, разбира се, това сигурно е последното на главата, но имам някаква идея да осъществя контакт с него и да направя някакво интервю. Да, според мен е може би един от легионерите, така дето играе на по-високо ниво. Ами да, интересното е, че като спомена Португалия, там играеше доскоро и сега не знам къде е, трябва да проверя. Стивън Петков, нали, който е юноша на Левски, мисля, мина през Бое, направи добри мачове с Ботев и отиде в Португалия да играе за изпадащ отбор. Те май изпаднаха, но той, доколкото знам, май не е там. Сега наистина не знам къде е, но може и той да е в Португалия. Трябва да се поинтересувам и да видя. Да, между другото имам и един вратар в Португалия, Шейтанов. Шейтанов го знам, ама не помня. Той в България някъде играеше. Не знам дали мисля, че е юноша на Левски. Ако някой знае да ме поправи, но доколкото знаме, той е в Португалия. В по-малък отбор. Не съм запознат. Така че има някакви момчета, нали, разпръснати малко из Европа. Има, да. Той в Англия, нали, има. Там има няколко българчета, които не е ясно още дали са българчета или не. Да. Принципно някои народи, като харватите, успяват да си ги вземат да си играят за тях, както е случая с Ракитич, доколкото знам, той е швейцарец. Да. Или нещо подобно беше, да. Така че е добре нашите да се задействат и да се опитат всички момчета, такива, които са я американци, я англичани, я немци или там, каквито са. Ако могат. Да, ето Даскали ми казва, че е на Левски. На Левски е Шейтанов. Не знам дали... Мисля, това е последното, което гледах, че имаше... бяха играли един срещу друг, Краев срещу Шейтанов. Беше така, като българско дерби. Това са неща, иначе, виж, които... Скоро другото е, има момче от български происход, което го взеха сега в Валидолид. Ще играе в бел отбора, но е испанец. По принцип играе за така гарнитурите на Испания, но е така от български происход. Не знам дали можем да влезем с някаква повиквателна да го откраднем. Но... Ами, зависи вече в кой набор е играл. Мисля, че когато вече има официални мачове за юношески отбор, макар че те ги променяха тия закони, не съм много сигурен. Не съм сигурен, има, доколкото знам, това момченце сега в Астън Вила, дори почна да играе, едно момченце в Астън Вила има, което мисля, че е от щатите, баща българин, забравих как се казва, беше някакво доста интересно име, нещо свързано с някой филм беше, не мога да сета сега, ако някой се сети да пише в Астън Вила българчето, но доколкото знам и то паспорт няма нищо общо с България и там трябва да се потрудим по-сериозно, защото изглежда, че може и да е сериозно футболистчето. Ами виж, тези неща трябва да веднага в федерацията да се задейства, защото виж и Испания скоро се случи с Адама Траоре, който има някакъв брутален сезон в Уолвс и се е с испански паспорт и веднага разчувства, че той се замисля такъв да си играе там за, нали, другата страна, която има паспорт, мисля, че някаква африканска държава беше. И Испания веднага се включи, прати се повиквателна и сега си е с испанско, така, нали, се е задействал правото да си играе в испански в национални бори и се гласеше да играе на европейското. Да. Това е уния здравия, нали? Ако не може помета. Един много... Да. Това е, да. Даже не знаех, че испанец, виж, това е интересно, научих нещо ново. Значи, да, той е юноша на Барса, Адама Траоре е юноша на Барса. Тук, нали, не му върват нещата, отива в Англия, в Астън Вила беше две години, колко се спомня, спадна с тях, нищо не направи. И след това някаква пълна трансформация изглежда, нали, показва, като попаднеш на правилния треньор, на правилната система. Там специално отбор, за който говорим, е отбор, на който дори се заслужава да се отдели цяло лайф и цяло обсъждане, просто е нещо уникално португалски Оверхемптън. Да. Мен лично много ма кефи идеята. Треньора със странното име и Спирито Санто. И с така странния вид. Изглежда малко като шаман. Ами, по-брадат е дори от мене. Да. Като цяло, он отбор е страхотен, интересен. Разбира се, личи си иберийския почерк. Т.е. затова и толкова добре се получават нещата. Нали, португалски Уфс. И...
Индиана Василев се казва момчето от Астън Вилла. Ето писах Индиана, да, баща му най-вероятно е харесвал филма. Ами виж са, там имаме българска връзка с Стан Петров. Може да, може да го тръпнем. Може да го тръпнем насам. Индиана Василев. Баща му сигурно много е харесвал филмите за Индиана Джонс. Да, или са живели в Индиана. Да, или това. И така да, общо взето, за Улф ставаше въпрос. Те са много интересни. Има си кой се занимава с английското първенство, така че някога ги обсъждаме. Да, някакви фенове на испанския футбол имаме ли нещо в чата? Не, Реал Мадрид, Барса, Атлетико. Ами не знам да ти кажа. Говорим за Улфс, примерно тук е испанската версия на Улфс е Хетафе. Те вече два сезона. Хетафе тук ми е... Значи човек, Хетафе ми е много, много ми е приятен отбор, защото те са всичко, което не е тики-така. Те са точно обратното на тики-така. Това ми харесва. Те са отбор, който просто не понася топката да е в краката и ми гледа да я добутат до вратата от среща. Не, това ми харесва. Поне от това, да, което съм гледал сега. Абсолютно, да. Не, просто са много така пестеливи. Много пестеливи, но имат един треньор уникален, Бордалас. Той вече няколко години там, той ги класира от втора дивизия. После няко, така 2-3 години бяха, нали, спасиха от, са от Испания в средата на таблицата. Да. И от миналия сезон просто са уникални. Миналия сезон, те до последния кръг бяха в Шампионска лига, нали, на четвърто място. В последния момент Валенсия спяха се домъкнат. Те не знаят за кога бяха в Шампионска лига, както видяхме какво стана с тях. Да. И тая година, ако нещата върват както трябва, в момента са на пето място, но според мен... Ето тук фен на Атлетико Мадрид, Алпа Атлети. Атлети, да, да, да. Атлети са ми, да се признае, но са ми на сърце. Аз от 6 години вече съм в Мадрид и дори така бях на много, няколко много яки матча на Висенти Калдерон. Един от тях беше полуфинал на шампионската срещу твоите хора, да, от Реал Мадрид, да, които паднаха. И успях да взема седалка на Висенти Калдерон. Това ще го пазя реликва в нас. Доста и реликва, да, някой друга година ще го пусна на eBay и като в тези кризисни времена трябва да завържим бюджета по някакъв начин. Да, да, да. Висенти Калдерон като цяло е много митичен стадион. Хората може би не знаят толкова много за него, но откакто Атлетико се преместиха на Ландън Метрополитано, все още, нали, все още питат и Симеоне по пресконференция и така нататък, дали духа на Висенти Калдерон се е пренесъл и на Ландън Метрополитано. Така че явно наистина този стадион се е имал значение за тия хора и новия комерциален по-голям стадион все още не може да носи духа на... Макар че след матч с Ливърпул може така да, нали, да се усети този дух на Атлетико Мадрид. Да, точно такива матчове, само ще превърнат този стадион в крепост, както се беше Висенти Калдерон, но да, това, просто този стадион си има, нали, той е емблематичен в една част на Мадрид, в южната част до реката. Стадиона е даже много интересно построен, малко е над магистралата и всъщност като минаваш по магистралата, минаваш под стадиона. И в момента, нали, те, така почти разрушение, само една трибуна е. И най-тъжното е, че като минаваш по тази магистрала, вече не си под стадиона, ами през стадиона. И просто може да видиш от една страна старата трибуна и е малко кофтинка. Да. И като цяло, целият квартал беше всичко за Атлетико, барове, ресторанти, нали, абсолютно всичко беше атмосфера Атлети, ами... обаче в момента, както се сещаш, много от тези бизнеси са затворени и да, нормално. Почват нещата да се случват, където е новия стадион, където пък е съвсем нова зона, няма, нали, няма много такива барове и ресторанти, тя е по-близо до летището, по-далечко от центъра на града, но наистина с такива матчи, които гледахме миналата година с Ювентус, Шампионската лига, този сезон с Ливърпул, малко-малко почва така стадиона да... Да се добива чара и наистина е много хубав стадион. Наистина нов е и да, няма същия дух, но уникален стадион е сега, ако трябва да сме честни. Уникален стадион и има супер много място, много удобен, но... Така се прави и Диего Симеоне е също една хубава тема за обсъждане. По принцип е човек, който е мразен от много хора. Атлетико бил антифутболен отбор и така нататък, само че Ланда Метрополитано е факт, двата му финала в Шампионска лига, титулата и така нататък, мисля, че две лиги Европи взе той. Да.
също е факт. И да не забравяме Ла Лига 2013-2014. Това е по уникален начин с последен матч на Камп Ноу, с Хикс. Там в последен... Това Диего Годин с този гол с глава, печелиха титлата в един уникален сезон, който направиха тогава. С Давид Вия и с Коке, Гави и другите. Така... Извинете, да прекъсвам. Някой напита, има и друг испански отбор, който ми е симпатичен. Той е Реал Бетис. Какво ще кажете за него? Какво да кажем? Реал Бетис е Реал Бетис, отбор от Севиля. Ако искаш, може да разкажеш повече този сезон. Като цяло май не е много техния сезон, или? Ами да, но Реал Бетис е известен с феновете, така, но имат много заклети фенове. Като цяло Андалусия май с това известна. Ами нали? Да, той самия град, Севиля и така Андалусия, Южна Испания си е... Хората са жар там и наистина много... Нали, бикове, там е стереотипната Испания като да, цяло. Да, там е баш Испания, да. Да, точно. И да, самия град е разделен. Има една река Триана и по принцип се води, че тая река разделя и футболът в града. Които са в централната част, е после за Севиля и от другата част на реката в Триана, където е малко по, нали... Както е в Мадрид, нали? Реал Мадрид... По принцип аристокрацията, нали, така висшата класа и Атлетико е малко по-работнически отбор, което разбира се е променило, нали, в последните години. Но така е в Севиля, по принцип. Бетис се води отбора на средната класа, на работниците. И да, както казваш, този сезон, като цяло те с тази селекция, която направиха и с Руби, треньора, който го взеха от Испаньол, взеха Борха Иглесиас, нали, така за доста пари от Испаньол, който кара, мисля, че към 16 гола на сезон. Да не забравяме Фекир, който според мен беше просто уникален трансфер. Всъщност, извинявай, че прекъсвам, Реал Бетис е причината, поради която ако подарява титлата, тя ще е за Барса, не за Реал. Ами да. Реал Бетис, мисля, че беше последния матч, който гледахме. Ами да, да. Като цяло Бетис са така, в големите матчове се хвърлят, играят, но доста точки загубят срещу малките, да. Ами, те имаха амбиции за европейски футбол. С тази селекция, която направиха, взеха доста пари от Ло Селсо, нали, продаем в Тотнам. И продаваха и Жуниор, левия бек, който отиде в Барса. Ама да, за сега... Нещо прекъснахме. Нещо продължаваме за Бетис. Ами, да, за сега са в... Като цяло няма да изпадна. Това е хубавото за Бетис, но няма и да... Няма май да имат сили да стигнат Европа за мене. Иначе са... Извинявай, връзката ми нещо беше прекъснала. Нали? Да, да. Добре. Ами да. Това е за Бетис. Иначе да, аз им симпатизирам, защото... Както казах, от българския ми отбор е Нефтохимик, с зелени екипи. Логично. И Бетис така ми напълня малко на нафта. Да. Ами... Последно тук ходих да ги гледам с Лиганес. Беше доста скучен матч, 0-0. Лиганес пък ми е другия така симпатичен отбор, защото са така... Ти май естествено сходиш редовно. Редовно на тях. Абсолютно, да. Почти всяко домакинство съм там. Доста отворен клуб се и дават постоянно така, акредитации. Няма никакъв проблем да се хори. И постоянно съм на бутаркията. Лиганес е като малко градче, което се води в границата на Мадрид, нали? Извън центъра на Мадрид, но примерно на половин час. Като Хетафе, нали така? Абсолютно, да. Като Хетафе. Даже Мадрид новата година имаше рекорд. Имаше 5 отбора нали, Ла Лига. Тая година са 4. Заради изпадането на Рая Ваекано. Но като цяло тук е доста футболен град. И доста отбори има и в първия, и във втора дивизия. Всъщност да кажем за хората, които, нали, имал съм щастието всъщност да присъствам там на матч и може би в най-силния сезон на Реал Мадрид последните 20 години. Но нещо, което ми направи впечатление е тия комерциални клубове, както ние си ги представяме с лъскавите музеи и така нататък, с лъскавите стадиони.
За нас е едно, но за тия хора, които живеят там, които са си местните испанци, за тях е съвсем друго тоя клуб. И за мен беше много интересно да наблюдавам хората на стадиона, които слушаха мачовете си по транзисторчето, които са в кафетата около стадиона. В смисъл, за тях Реал Мадрид е нещо съвсем различно, отколкото е за нас. И не за нас, като цяло тия отбори, нали? Те са им по кафетата, те им е ежедневието и ми беше много интересно да видя просто разликите как за тях тоя клуб, който за нас е, нали, едва ли не е нещо като туристическа атракция, да го кажем. За тия хора си е част от живота и каквото е за нас тук местните отбори. Няма да, да, абсолютно. Нали, има много хора, които както е насякъде, примерно прекват фен на Реал Мадрид, защото, нали, те спечелят всичко. Просто за някои хора това им се е случило да им е отбора в квартала, в града. Абсолютно, Те нямат никакви начин, че Реал Мадрид е... Просто Реал Мадрид се е така. Това е отбор, който е създаден да печели от началото на създаването си. И няма да свършат тези неща. Поше, как ще за Халанд? Халанд, каквото и да кажем, ще е малко, защото цифрите говорят вместо него в момента. Малко може би се е понадул, трябва да го кажем. Повярвал да. Се е в повече и затова ПСЖ го наказаха жестоко с тролването на неговия поздрав с... Другия въпрос е, че не знам дали едно 19 годишно момче трябва да ти е първото нещо на главата, като спечелиш 8-ма финал в Шампионска лига. Човек, ПСЖ е отбор пълен с букуци от тайки, които никой не ги иска. Аз този отбор не мога да го понасям. Мауро Икарди, Неймар. Страхотни футболисти, разбира се, ама са точно от типа, които могат да разбият съблекалния. Както и ден, там, нали, там има един уникален футболист. Също много Холанд за мен е страхотен. Да, и трябва да кажем отново Борусия Дортмунд с уникална трансферна политика. Е така, безшумничко, тихичко, отидаха с 20-30 милиона, взеха си го, пича и веднага се тръгна да се вкарва глоби и сега, отиде да го вземеш лятото, като цената ще му е 200 милиона. Аз мисля, че доколкото знам баща му е агент и всъщност там работата е, че те действат много умно. Защото в този момент, ако беше отишъл в английски отбор, защото там имаше слухове, че го пращат, щеше да е по-голяма грешка. Дортмунд е точно място за такъв, кой ще спечели Шампионска лига. Ако Реал би Манчестър Сити, ще спечели Реал. Ако не, ще вземе Ювентус. Де да знам, базика да. Да. Не, да, това, което казваш, примерно се случи с Йович. Нали, той да направи това голям скок. Да. Да. И да кажем последните новини в Испания, Йович е глобен за излизане от карантина. Значи пича отива с приятелката си отиват в Сърбия да празнуват рождения и ден. И в сръбските власти, доколкото може да вярва на Марка и на аз тук, са го губили, че е излязъл от карантината. Четаха, сръбска работа, човек. Да, да, да. Те много слушам за себе си. А иначе за Шампионска лига, аз лично, значи как фен съм на Арсенал, в принцип, те не са в тази сфера, така че не съм безпристрастен. Единственото искам да видя Джиджи Буфон с Шампионската лига. Това ми е... Значи, човек, който съм гледал от както съм почнал да съм запален по футбола, просто ще е като някакъв хепи енд в последния му сезон да го видя с ушата купа. Може би единственият трофей, дето го няма. Ами... Като цяло, да, заслужил. Аз малко за Буфон съм с по-резервирано мнение, защото няколко негови хода в кариерата не харесвам. Но като вратар и като личност така за отборите си, наистина е нещо гигантско. Много ми е интересно, какво мислите за националния отбор на Испания? Аз лично мисля, че националния отбор на Испания е добър. Разбира се. Националния отбор на Испания много трудно ще е това, което някога е било, просто защото Шави и Иньеста и Чаби Алонсо няма да се уредат втори път, но пък може да се изградат собствен стил, имат лидерите, имат отзад един уникален капитан, имат си добри вратари, даже имат малко повече добри вратари, отколкото трябва. Напред има класа, има талант. Испания като цяло е чака доста добро бъдеще. Като да, имате много юноши, които идват отдолу, спечелиха миналата година европейското за младежи. И там с Фабиан, с Себайос, с Оярсабо, който също прави страхотен сезон в Соседад. И като цяло беше жалко е, че се случват тези неща в момента, защото
беше много интересно и какво точно се случи с Испания преди европейското. Има доста, очакваше се доста смяна на футболисти в националния. Да се вкарат много нови лица или стари Муцуни, примерно Касорла, който прави уникален сезон, пък е вече и на години също с Хоакин. Очакваше се да се завърнат в национала, на вратата, както казваш, примерно след като Кепа и Дехея няма добри сезони, се очакваше така, примерно вратаря на Билбао да се включи, да. Унай Симон. Ама да, за сега. Но като цяло в Испания има много за бъдеще, има много обещаващи футболисти. Да, да, испанците към, като цяло доста по-добре са отбора. Ами да, да, има смяна. Има смяна на националния. Разбира се, след както всяка държава, както стане във Франция на времето. Трябва да кажем, държава. Да, че то това важи за всички национални отбори, когато старите повехтеят, пък новите напират отдолу и някой си решава проблема, като Германия, които просто решават, че режат до кокъл. Да. И мисля, че германците от старите кучета е само Нойер на вратата от световните шампиони. Махнаха проблемните в Зил, там Кетира, Медира. И общо взето там се подновява яко, ама немците те имат футболисти сигурно за три отбора. Така че нещо друго исках да кажа аз, да. Ако беше тази година европейското, мислех да заложа за Португалия. Не заради човека отбор, а заради това, че просто те всъщност сега имат по-добър отбор като единици от преди 4 години. Нали, големия играч, големия лидер го има, но ги има и Бернардо Силва, има го и Бруно Фернандеш, които и двамата, според мен, са много силни футболисти. И лично щях да съм за тях и щях да искам те да спечелят, не заради Роналдо, просто защото ма кефи и концепцията им. Да. Но никакво значение вече, за съжаление. Да. За съжаление, футбол става малко на заден план. И да. Нямаме. Аз малко се чудя хората, които не ги кефи футбола или не ги кефи спорта, в момента малко се поставя на тяхно място и не знам как живеят. Ами, да чета как живеят. Гледам по 3 филма на ден, чета книги. Холандия също. За Холандия, между другото, бях писал доста интересен анализ. Интересен за себе си. Не знам на хората дали им е харесал. След Лигата на нациите, когато паднаха от Португалия. И Холандия ми направи впечатление, че за първи път в живота ми, откакто гледам национални отбори, при Холандия се наблюдава нещо много интересно. Те винаги са били изключително силни в нападение. Нали, тоталния футбол, така-така. Всички знаем за какво става въпрос, какви играчи са имали в нападение. И са били не лоши в защита, но нападението е било лайт мотива на тяхната игра. А сега интересното е, че всъщност защитата е силната им страна. Всички знаем каква им е двойката централни защитници, нали, Ван Дайк и Делихт от Ювентус, и като цяло са доста силни в защита, но напред, честно казано, на този етап аз не виждам голяма звезда, доколкото Депай, нали, не е Робин Ван Перси или Денис Беркъмп, така да го кажем. Значи, на мен Холандия ми е първата любов в футбола. Аз след 98-ма първенството в Франция така се заребих по Холандия и Беркъмп ми беше най-големият любимец, заради това и после така станах фен на Арсенал, почнах да гледам и тях. И съм и стара любов холандците. Ама ми стана интересно, не знам дали си спомняш, помниш ли къде беше първия матч, дебюта на Де Лихт с националния отбор? Е, разбира се, Спас Делев го развенча. Така че да не забравяме, че ние имаме някаква прашичка респект, който трябва да ни дадат холандците, че го обучиме на няколко трика там с тези голове. Даже най-смешното е, че май в този матч Спас Делев кара гол с глава. Сега ще излъжа. Това, между другото, е един от много малкото хубави матчове на нашия национален отбор. Последния, може би, стойностен, доколкото може да се сетя. И то беше пак някаква много странна. Ние същата година, мисля, че победихме и Швеция. Или не същата година, същите квалификации, победихме и Швеция и въпреки това нищо не направихме. Но това е друга тема, да. Да, тонката казва за Райан Бабел. Наистина, малко това е показва опциите им в атака, нали, в момента.
Щом Рам Бабеме. Друг играч, който има такъв в Испания, в Севиле, е Де Йонг. Това лято го взеха от холандското първенство и той като цяло малко... Де Йонг, ама няма нищо общо с барселонския Де Йонг. Не, не, не. Това е Лук Де Йонг. Да, да. Спомням дали беше от Фейенорд или от ПСВ, но направи така доста силен сезон там. Но тук е малко така ялов, ако мога се изразя. Единственият му така по-стойностен матч без в дербито с Бетис, където ги биха на 0-0, той е вкара гола. Иначе не се очаква от него, очакваше се от него така доста да вкава голови и да изстреля Севиля, нали, в Шампионска лига. Обаче не е той човека, който ще го направи. Ами да. Като цяло имат и най-вероятно в смисъл холандците със сигурност отдолу чакат нещо страшно, защото там школите знаем на какво ниво са. Така че те пак са си световната сила, която са били. Европейска, да кажем, защото те на световна, така или иначе, са на един крак на Касиес от световна купа. Да. Еми да, те исторически винаги губят финали. Те са малко като Атлетико Мадрид в национален вариант. Винаги са на една стъпка от... Абе, да ти кажа, има и други отбори, които са слава с това, че са винаги втори, ама айде няма да ги казваме. Да. Чугувам се, нищо против, дано Левски са силни някой ден отново и Левски да е силен и ЦСКА да са силни, за да може, когато повиските отбори ги бият, да е готино. Танасов казва за Малин от ПСВ. Наистина има добър сезон. Мисля, че 10-11 гола има в ПСВ. Да, освен като цифри в ваш скоро не съм го гледал и не искам да го гледам. Да. Съм гледал, които могат да помогнат на Холандия, да. Джето Левскито казва някой. Да, няма значение сега българските отбори, да са живи и здрави всичките. Бергвайн, да. Бергвайн, така, доколкото видях в Тотнам, добре започна. Има няколко гола асистенции. Интересен играч, така крило. Може би наистина, да, както казваш, и с Депай, и с Бергвайн, може би ще е някаква така система с крила, нали? Няма таран още. Със сигурност е рано още да говорим за нов, много силен холандски отбор, защото сега, каквото и да е, класата в защита им е доста по-голямо, което пък понякога стига, защото Италия имат няколко световни титли, така? Да. Така че ще видим да сме живи и здрави 2021, нещата ще покажат, до тогава има много храп, много вода да изтече. Надявам се, че първенствата ще започнат скоро, дори и без публика, поне да има някакво да гледаме по телевизията. В България. Ако искаш да приключваме, защото може би стане около час някъде. Точно 4 минути има до час. Значи набързо няколко прогнози. Надявам се първенствата да започнат. Аз също бих заложил на това, че ще доиграят сезона без публика навсякъде. Просто защото много пари са заложени. Ливърпул ще е шампион на Англия. Да е ми честито. Италия, може би Ювентус в крайна сметка ще си задържи първата позиция. В Испания смятам, че най-вероятно Барселона ще стане шампион, просто защото Реал Мадрид срещу малките отбори имат проблеми. И това ще е така, докато не са напълно отпред силни. Аз пък си мисля обратното. Мисля, че Реал тази година ще успеят. Ще успеят така в първенството. Защото Барселона като гости се представят много, много слабо. И няма да имат сили да само с накамп, но с победи да спечелят. Ами не знам, човек, не знам. Просто Реал Мадрид имат проблеми да разбиват защити, защото нямат голяма звезда отпред, която да ангажира, нали, моето уважение към Бензема, какво е направил за Реал Мадрид. Няма значение, нали, но няма е тази голямата звезда, която е като Азар, като Роналдо, която да ангажира защитата и другите да могат да играят спокойно. И Реал Мадрид има много сериозни проблеми срещу малките отбори. А и няма някакси мотивацията,